Община Крушари получи имот от държавата за срок от 10 години. Това стана с решение на Министерския съвет от днес. Терена се намира в село Добриния с площ от 410 декара. Той е част от териториалния обхват на груповата археологическа ценност от национално значение Антична крепост Залдапа. С предоставянето му ще бъде възможна социализацията на обекта и развитието на културния туризъм при спазването на закона за културното наследство и предписанията на регионален исторически музей Добрич се казва в съобщението на Министерски съвет. Припомняме, желанието на община Крушари бе именно да получи за стопанисване обекта от национално значение, за да могат да го реставрират и консервират. Това стана ясно в началото на септември на последната пресконференция по повод разкопките на обекта за тази година. Тогава стана ясно, че областна управа е издала акт за държавна собственост и се чакаше Министерството на културата да предостави на община Крушари правата за стопанисване. С този акт ще се даде възможност на общината да кандидатства с проекти по програми.